африканските държави, без да говоря друго от интереса. Но черната полимовата катастрофа на Гърция се дължи на Брусовското население. Защото все знаеше какво се случва в Гърция, в нарушение на основни европейски правила, но никой не се мешае. Сред актуалните теми е и европейската политика по проблема с бежанците. Тя също е Европа, остро критикува Унгария, че строи стена на границата.